Здравейте! Започва денят на живо. Утре БСП ще внесе вот на недоверие в парламента. Темата е корупция. Петият вот на недоверие обаче ще бъде по-различен от останалите. Очакванията са пред парламента да бъдат изпратени около 10 000 протестиращи. Казвам здравейте на депутата Красимир Янков. Господин Янков, вие ръководите здравейте. Групата, която здравейте, която пише мотивите към вота. Осигурихте ли вече тези 10 000? Да, имаше работна група, която подготви мотивите. Тя беше по предложение на ръководството, но в работната група нямаше нито един от ръководството. Днес разгледахме предложените мотиви, приети се от парламентарната група. Утре ще бъдат внесени в един час. Парламентарната група заседава за няколко часа. Не, не. Да, идвам от заседанието на парламентарната група. Чудесно. Осигурени ли са ви тези 10 000 протестиращи, както обещано? Ръководството на парламентарната група, ръководството на партията не е обявило мобилизация на членове симпатизанти, които да бъдат на протест или на митинг, когато се внася вота или когато се провеждат дебатите по вота. Е, как Корнелия Нинова призова? Това са различни неща. Значи тя може да призове гражданите да се преместят от триъгълника на властта пред Народното събрание, но за целия си мандат, 4 годишен, БСП не е направила нито един митинг, на който да има събиране на членове, симпатизанти, съмишленици, да се чуят политическите послания на БСП и те да получат подкрепата на хората, които са на този митинг. Разбирате защо няколко пъти ви питам за 10 000 дали са ви осигурени. Днес прокуратурата разпространи записи, от които става ясно, че Васил Бошков договаря с депутат от групата на БСП как ще изпрати 10 000 да подкрепят протеста и да свалят правителството. Освен това бяха разпространени записи на Васил Бошков с журналиста Огнян Стефанов, от които става ясно какви планове прави за създаване на служебен кабинет, назначаване на служебен кабинет от Румен Радев и на места на бизнесмена при избора на министрите в този кабинет. Нека да чуем какво казаха днес говорителя на главния прокурор Сийка Милева, какво си казаха бизнесмена с вашия депутат, който беше принуден да напусне, и какво каза Корнелия Нинова. Българската общественост има правото да знае как обвиняемият Васил Бошков и подсъдимият Цветан Василев си партнират с честни в кавички политици и свободни, отново казвам в кавички, журналисти. Вярвам, че след като разберете истината, всеки български гражданин ще направи своя информиран избор и ще избере на коя страна да застане. Какво ще кажа за протеста? Това лумпен Влади ще дойде или писмено ще отговаря? Ами, мисля, че ще отговори писмено. Да, значи да не пращам 10 000 души пред парома. Не. Аз ще кажа защо. Значи той го няма просто. Нали, на базата на това, което той ще даде днеска в писмен вид, ние тогава вече ще направим питания. Да продължим за това. Така че няма смисъл. Няма смисъл днеска. Не, той според мен трябва да продължат протестите. Даже сега създаваме щаб на протеста, малко да ги убедим, че нали? Да. Като управлява тълпата по това по мрежите. Нали? Да, отидете там и те върват малко бавно става, нали? Защото тя тълпа не може да се затичва. Е, тя се пак да се променили нещата. До 15-20 минути, половин час тълпата почва да реагира. Така е. Обаче все пак реагира малко с закъснение, защото има загуби на енергия по трасето. Да. Но моята тактика, ти го казвам, е така, защото чувствам близък, като първо да бутна Влади и това един по един. Вижте, аз не обръщам внимание никой друг. Бутвам само по Влади и по Бойко. И после да видим Румен Радев по-происточна. Прави там трябва да се съвети. Александър Паунов не е член на Българската социалистическа партия. Александър Паунов е председател на друга партия, която е в коалицията БСП за България, Българската комунистическа партия. Разговорът на Александър Паунов не ангажира по никакъв начин нито партията БСП, нито парламентарната група на БСП за България. Никой няма право да употребява БСП за свои лични или корпоративни интереси.
ръководството се събрахме, разговаряхме с Александър Пълнов, той потвърди разговора и още днес подава заявление за напускане на парламентарната група на БСП за България след нашия разговор. Сега какво излезе господин Янков, че БСП не са виновни, БСП нищо не знаят за организацията на тези протести, просто един депутат от групата на своя глава решил да договори 10 000 протестиращи. Да договори 10 000 протестиращи. Това са лични разговори, отговорността е лична. Александър Пълнов е член, част от парламентарната група на БСП за България като коалиционен партньор. Но ще поправя Корнелия Нинова. Той не е председател на Българската комунистическа партия, а според нормативната уредба на неговата партия е генерален секретар на Комунистическа партия на България. Тоест, тя не знае точно как се нарича коалиционния ви партньор. Аз чух, че обяви име на друга партия. Това, че господин Пълнов разговаря с Васил Божков, е ясно. Той не го отрече. Напротив, на заседанието на парламентарната група го потвърди. Има претенции по отношение на автентичността на целия разговор. И утре ще направи изявление. Какво каза, че е манипулиран в някаква част? В някаква част е манипулиран, да. Нека да го чуем. Това е негово право. Обясни ли ви защо е договарял тези протестиращи? Знало ли ръководството? Не, той заяви, че по собствена воля излиза от състава на парламентарната група, става независим, но продължава да гласува така, както реши парламентарната група на БСП за България. Този негов личен разговор не може да бъде отговорност на БСП. Както вие се изразявате, договарянето на хиляди, десетки хиляди протестиращи, според мен... Изразявам аз така, че чух мъгов записа. Да, така се чува в записа. Права сте. Не знам как да го коментирам. И ви казвам, тези хора, които излизат на протест, не са повлияни от волята на никой. Водач на протеста не виждам, няма. Протестът е социален. Хората, които са всяка вечер, те са заради своите претенции по отношение на социален статус, на грижа за всеки един от страна на държавата, или са без работа, или с ниски доходи, или са гневни от всеобхватната корупция, от това, че няма адекватна социална политика. И в общи линии правят се опити да се внуши, че те са ръководени от някакви задкулисни центрове, или се прави опит директно да бъдат яхнати. Това, което наблюдавам от Христо Иванов и Атанас Атанасов, вече с конкретни искания. Но тези хора, които видях, аз бях на протеста и разговарях с тях, са излезнали заради една дълго въздържана реакция вследствие на управлението на Борисов. Сега на Борисов му е много трудно той да установи какво трябва да направи, каква отстъпка трябва да направи като председател на Министерски съвет. До този момент имаше протести, които са с конкретни искания или за повишаване на възнагражденията, както при учителите. И там той веднага реагира. Но сега този протест е всеобхватен и най-често това, което викат хората на протеста, е оставка. Тази нетърпимост към управлението вече я има и това е много сериозно основание да има претенции към това управление и от политическите партии, които не са част от управлението. Затова ние внасяме вот на недоверие по отношение на корупцията. Това е решение, взето на заседание на ръководството на БСП преди един месец. Нищо, че тогава председателя на Националния съвет не приемаше такъв подход. Ние да използваме парламентарните механизми, за да уличим недъзите на управлението. Сега виждате, че при сърце вече ръководството разбра, че когато има нагнетено напрежение, когато има хора на улицата, отговорността на политиците е те да се съобразят с нормативната уредба, с конституцията. Ние имаме близо 80 народни представители в Българското народно събрание и механизма за отстраняването на Борисов, на ГЕРБ и Обединени патриоти от властта,
е парламентарната процедура вот на недоверие. И предстои утре да внесем вота, следващата седмица да бъдат насрочени дебатите, да видим това, което ние ще кажем за тази всеобхватна, безскрупулна, агресивна корупция, която е част от ежедневието на всеки български гражданин, дали няма да се отрази по отношение на бъдещата работа на правителството, защото остават само няколко месеца, и отношението към това правителство, изхождайки от това, че моето намерение, моето виждане, че ние трябва да покажем, че имаме воля, готови сме да предприемем конкретни мерки за борба с това уродливо явление, корупцията на всички нива, и по този начин и хората, които са недоволни от Бойко Борисов, да имат и възможност да направят избор. Защото демокрацията е регламентирала смяната на управлението да става чрез избори. Избори, точно така. По време на избори суверена, българския народ, решава кой да управлява. Каква е целта в момента на БСП с този пети вот на недоверие? Искате ли наистина да падне правителството? Ние имаме решение още при структуриране на този парламент и създаването на тази коалиция, която беше отново с излъганите надежди на хората. Борисов има този прием. В предишния парламент десните, да, България, тъмносините от ДСБ, които громяха Борисов и управлението му, изведнъж се оказа, че са партньори. И решиха, че с едно извинение, помните, на Радан Кънев, народът ще прости. Сега Обединени патриоти, по примера същия този, горе-долу и в същия състав, са присъдружени на ГЕРБ. Ние още тогава обявихме, че в такъв формат БСП ще бъде опозиция на управлението на ГЕРБ. И имаме решение, че колкото по-рано се прекрати мандата предсрочно на това правителство, толкова по-добре. И сега се оказва, че сме прави. Нагнетеното напрежение от управлението на Борисов предизвика хората в момента да са на площадите. Сега ли е момента, което е проблем, между сега другото, ли е момента да се прави да служебно правителство? Само да ви завърша, защото когато под натиск от улицата, от хората, които са на площадите, трябва да се вземат решения как да работят институциите, как да работи правителството, това е проблем. Това е проблем, който генерира друг проблем. Вместо да се спазва нормативната уредба, институциите да работят според законовата рамка, започват процеси на деинституционализация, бърза, агресивна, и то под натиска на оплашения ръководител на управляващата коалиция. Добре, но не ми отговорихте, сега ли е момента президента да създава служебно правителство? Защото, както Корнелия Нинова каза миналата седмица в парламента, България се намира в три реалности. Първата е COVID-19. Изключително усложняваща, все по-усложняваща се ситуация с заразата. Втората е социално-икономическата криза, предизвикана от COVID-19. И третата, която тя формулира, е рушене на темелите на държавността. Който и да дойде на власт от тук нататък, дори един служебен кабинет, освен реваншистки настроения, той ще затъне до коленете в проблеми в тази тежка задаваща се зима. Самия премиер Борисов каза, че идват много тежки дни. Икономиката наистина може би се счупи. Хубаво е, че Борисов казва, че идват тежки дни. Те вече са дошли. Само, че не виждаме какво прави това управление, за да минимизира щетата, да помогне на хората. И това, което се обявява, че трябва да се възстанови живота такъв какъвто е бил преди тази криза с коронавируса, ми изглежда като връщане на статуквото. Ама тези хора, които протестират, те протестират и срещу това статукво. Кризата трябва да даде възможности. Трябва да доведе до промяна. В цял свят това се случва. Само Бойко Борисов и ГЕРБ не разбират, че дълго отричаната държава изведнъж се оказа, че е единствената възможна
да реагира при такава кризисна ситуация. И това, че хвърли в публичното пространство едно предложение за създаване на държавни бензиностанции, не изчерпва функциите на държавата и поуките, които трябва да бъдат взети от тази криза, не се вижда някакъв резултат. Един служебен кабинет ще работи да ви кажа и за служебния кабинет. Парламент. Сега това дали ще има служебен кабинет, такава е парламентарната процедура, така казва Конституцията. Дали ще се счупи държавата, така както казва Борисов, или това ще даде възможност. Това ще даде възможност. Повече от политическите партии, от тези, които могат да бъдат ангажирани, се консолидират, за да има общ консенсус за това, какво трябва да се направи. Ето това като се случва в другите държави, господин Янков. Обединяват това се политиците. Това се случва. Опозиция и управляващи търсят решение. Аз лично отчитам грешката, която направи ръководството на БСП в един такъв кризисен момент, когато хората очакваха всички политически партии, всички политици, общественици да бъдат заедно при решаването на проблемите. Абдикацията на ръководството доведе и до срив на доверието. 12-13% е БСП. Но това е отговорност, която ще тежи на раменете на сегашното ръководство. Преди да тръгнем... Но вижте, не трябва да заплашваме хората, че Борисов е единственият възможен вариант в след кризисната ситуация. Има умора от Борисов, но както вие казахте, изборите са съвсем скоро. Това, че изборите са съвсем скоро, дава основание от сега обаче да се мисли какво се случва и до изборите, и след изборите. И след изборите, това е най-важно. Защото, мисля, че в резултат на тази криза, поуките ще си ги е направил някой друг, не Борисов. Да сте чули нещо да говори Борисов или който идея от подопечните му в правителството за това, че е необходимо преструктуриране, нов начин по който да работи здравната система. Здравеопазването показа, че му трябва време, за да може да реагира на натиска при такава криза. А нима не знаем, че в здравеопазването се доплаща. Се доплаща от санитарката до лекаря. Всеки, който има близък, стигнал до болнично заведение, го знае. И кой търси решаване на този проблем? На този корупционен натиск в здравеопазването? А нима се забрави, че по отношение на лекарствата излезна предишния председател на НЗОК и каза, 7 пъти е разликата между цените, които плащат държавните и общинските болници и частните болници. Ето, един такъв въпрос, голям въпрос, трябва да бъде на дневен ред в момента на тези, които са на власт. Това може би е част от мотивите ви за вота. Мотивите обхващат всеобхватно генезиса и причините, първопричините за как се стимулира създаването на условия за корупция. Кои са ангажираните и по какъв начин институциите в страната биват неангажирани, а тяхната работа е деструктирана, за да няма реакция, която да е борба с корупцията. В тези мотиви всеобхватно е обхванат целият процес и на законодателство. Защото корупцията се поражда вследствие на законодателство. И сега да ви попитам по пътя на закона, там откъдето се инициира, до приемането му на второ четене в Народното събрание, вие да сте чули някъде някой да изследва законодателството, дали ще се отрази по отношение на корупцията, дали от този закон или текстовете, които се приемат, ще има възможност за корупция в администрацията, в средите на чиновниците, независимо на какво ниво. Ето, големият проблем с законодателството ще бъде разнищен, защото двусмислието в законодателството дава вече възможността. Тълкуването на закона да зависи от чиновника, от администрацията. И в зависимост от това как тълкуват закона, най-фрапантният пример е 700 милиона
не внесени в хазната от хазартния бизнес. Заради двусмислието в законодателството. В същото време... Защо в парламента няма съвет по законодателство? Нали? Той трябваше да бъде да. Точно този, това сито, което да отсява корупционните текстове. Да, и към председателя на Народното събрание имаше такъв, но нещо не работи. Не, нямаше, той не нещо, заработи. Нещо не заработи. А има комисия за корупцията. Огнен Герджиков. Комисия, парламентарна комисия. Не, всъщност комисия. Работи известно време, но те казаха, че вижте, нещо се скараха с парламентарния това е много работа. Само, че ако има възможност закона да се обследва как се отразява на корупцията, като възможности за корупция, то мисля, че тогава ще се пресекат лобистки закони. Закони, които се внасят в последния момент и след това се разбира какви текстове влизат в сила. Защото ние направихме една справка. В рамките на това Народно събрание законодателна инициатива, внесени промени в закона от народни представители, от мнозинството, в последния момент, без да има обществено обсъждане, без да е ясно и на обществото какво се приема, са 277. А от Министерски съвет са 217. Повече се внася от народни представители, които са в мнозинството. Добре, нека спрем там за реклама. И там се стига до възможността в последния момент да бъде променено законодателство отделно от преходни и заключителни разпоредби, когато се променят други закони. Ето тук се генерира корупцията и възможността да се разясни как тя продължава, предстои в дебат. Добре, нека спрем тук за реклами за кратко и след малко ще ми кажете колко от внесените закони от депутати има, в колко от тях има корупционни поправки. Продължавам разговора с Красимир Янков. Господин Янков, казахте, че 277 са внесените законодателни промени от депутати от управляващата коалиция. Колко от тях са лобистки поправки? Какъв дял? Никой не е изследвал. Може да се твърди, че всички от тези предложени законопроекти могат да бъдат с корупционни поправки. Не може лобистки. Да се твърди, трябва да се докаже. Защо? След като изследваме какво е се е случило след конкретните промени, тогава ще стане ясно дали се е увеличила корупцията. Вижте, борбата с корупцията е много сложна и изисква ресурс. Но не само борбата с корупцията, ми е ангажимент от превенция до пресичане и след това вече използване на репресивните органи на държавата, които също респектират и водят до превенция, но когато имат конкретни резултати. И когато говорим за корупция, аз ви казах, никой не изследва въпроса с това законодателство, води ли до по-голяма корупция. Има комисия за корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика. И тя се занимава с жалби. А има комисия по жалбите. Сега, може ли тази комисия по корупция да се ангажира и да дава мнение експертно, да обследва предложения законопроект, дали ще доведе до корупция. Защото ние имаме една много сложна мрежа от зависимости и преплетени назначения, които генерират корупцията на всички нива. Корупцията не е общото приемане за даване на подкуп и вземане на подкуп. Това е търговия с влияние. Това е създаване на условия за политически партийни назначения, които да генерират натиск, който пък да е свързан и с получаването на облаги. Колкото по-голям е материалният интерес, толкова по-голям е и размера на корупцията. И като започнем от защитата на тези, които подават сигнали, ние сме на последно място. Ние сме едно от челните места в Европа, но отзад напред по отношение на тази защита. И виждате какво се случва. Не се подават сигнали до институциите. Няма доверие към институциите. А се подават сигнали до медиите. Медиите реагират, става обществено достъпно някакъв проблем, след това прокуратурата и органите се самосезират и започват да разследват. И ето, вместо да има сигнали към институциите, изведнъж се оказва, че медиите
са важна част от това, което е осветляване на корупцията. Само че този, който подава сигнал, не е защитен. Колко от тези в администрацията знаят, че ние сме приели нормативната база още при влизането в Европейския съюз за защита на тези, които подават сигнали. Че те имат право на тази защита. Че те имат право да бъдат преместени по тяхно желание в друга администрация, за да не попаднат под ударите на преките си ръководители, за които те информират, че има търговия с влияние, че има бездействие умишлено, което също генерира корупция. Вие намирате дефекти в системата. Системата, която е изградена повече от 10 години, се е развила. Тя вече има такива мащаби, че на всички нива това генерира такова влияние, което устройва върхушката на управлението. Защото тези хора са ангажирани и с натиск за гласове, които да възпроизвеждат управлението. Разбрах ви тези. И сега ви питам, какво стана с електронното правителство, което щеше да минимизира, да намали тази корупционна среда, за да не стига обикновения гражданин до чиновника, който го посреща с широко отворени очи, които очакват ангажимент за да свършат това, което имат по закон или по нормативна уредба като ангажимент. Отговорете вижте ми защо? Вижте колко преписки са забавени. Вижте конкретно да ви кажа, примерно, в Министерство на туризма всяка година се категоризират хотелите и лично трябва да получат своята категоризация тук, в Министерството. Това може да е един режим, който да бъде изключен чиновника. Примерно. Стигаме до ситуация, в която разрешителни режими, това е намаляване на административната тежест по отношение на бизнеса, да минат в уведомителен режим. Кой работи по това? Тази власт се е вкопчила в статуквото, разширява даже администрацията, защото очаква, благодарение на тази администрация, отново да има достатъчно гласове, за да бъде основна политическа сила ГЕРБ. Но това е свързано с корупция. Ще одобрят ли протестиращите отвън тези мотиви? Как мислите? Те може би очакват доста по-радикално да атакуват властта. И колко по-радикално в мотивите е записано? Ще ги прочетем утре, когато че това ги депозират. Това е своеобразна организация, която прилича на мафия. С отделни кланове и клонове. И ако има удари по отделни представители на клановете и клоновете в тази организация, то са за разчистване на сметки, за позициониране на нови хора на база на лобизма, на корпоративен интерес. И иначе схемата си продължава. Изтече времето обаче на пленума през уикенда. Корнелия Нинова, когато трябваше да обсъждате тези мотиви и как да се държи опозицията, Корнелия Нинова не се появи. Каза, че вие своеволно сте свикали пленум. Даде една пресконференция, в която не се чуха много приятни думи. Възможно ли е групата да се разцепи? Имате ли единство в групата? Не, групата не може да се разцепи, но Корнелия Нинова показва, че тя не може да бъде лидер. Тя не разбра, че не може да стане лидер, воювайки с партията. Воювайки с органите в партията. И показва, че отново не зачита устава на партията. Основният ни документ. Така както отиде във Варна и своеволно реши да освобождава председателя на Варна, така и сега показва, че не спазва устава. Добре, защо председателя на ръководството трябва да е за пример, че спазва устава. Има легитимно смикано заседание на националния ръководен орган. Председателя на този национален орган, председателя на националния съвет е три етажа над залата, в която се провежда заседанието и е свикано и дава пресконференции. И каза да говори колеги, в лично качество, а председателя на тази партия и всички в тази партия винаги са говорили от името на колектив ние. За първи път имаме председател на Националния съвет, който говори в лично качество. Аз. Само че предстоят избори за председател на
БСП, така както е по устав. И аз мисля, че това ще се отчете от членовете на партията. Причината за тези раздори, за тези крамоли, за това БСП да не функционира според очакванията на членове, симпатизанти, на цялото общество, за да не бъде альтернатива, е начина, по който се ръководи стила и метода на работа на Корнелия Нинова. И това трябва да бъде заличено, този стил трябва да бъде заличен и хората, които го прилагат също, трябва да бъдат отстранени. Времето не сте, че исках само да ви попитам с една дума да ми отговорите. Според вас президента Румен Радев знал ли за тази организация от Бошков? Че може да му осигури хора, и защото той каза в следващите дни е много важно как ще се развие протеста. Не, не мисля. Това са лични разговори. Александър Пунов и Васил Бошков явно се познават от много време и президент Радев не мисля, че е част от разговора, даже доколкото виждам. Правим впечатление, че призива и на президента е няма ляво и дясно да се обединим. И винаги има ляво и дясно. Когато искаме да сменим управлението, то трябва да знаем и какво управление идва. Какво ще идва? Предложи. Да приключим така, защото времето изтече. Благодаря. Винаги има ляво и дясно, каза Красимир Янков. Утре внасят вот на недоверие. Това беше Денят на живо. Желая ви спокойна вечер.